на спектакълът за вокални изпълнители „Да докосне звездите“, организиран с изключително съдействие на община Долни Чифлик и читалище Пробуда, село Старо Оряхово. Тук на тази сцена даваме възможност на всички таланти, малки и големи, да се изявят и да ги видите вие, зрителите в тази зала и приятелите на интернет пространството. С всяко следващо издание се увличават младите таланти, звездите, които заемат своето място в нашата галактика на песента. Песента – това е таинствена магия, изпълнена с нежна красота. Песента, която носи щастие и слънчева усмивка и отваря път към вашите сърца. Ето, за това са тук талантливите звезди в нашия спектакъл, за да направят по-добри вълшебството на песента. Преди да поканим първите ни участници тази вечер, нека видим отново участниците от изданието през месец март, които изпечелиха вашите възхищения и вашите аплодисменти. Ето това са те. Вижте ги. Мамо, мила мамо, мамо, мила мамо, любе ми са жени, любе ми са жени. Младоя момче караше, младото обука питаше. Дали църни очи нямам, тамък на ми найдеш, дали църни очи нямам, тамък на ми найдеш. Вдигна се торче. Хайде всички сред селото, сбира се корото, дай да свири да пъмбие, коро се бие. Хайде всички сред селото, сбира се корото. Залюбила Мари малка мома, залюбила Мари голям ерген. Слънчице било мамино, я изгрей слънце, я изгрей, рано ми вредена. А сега нека започнем с новите участници. Здравейте! Аз съм Пламена Андонова от град Варна. Уча в първо основно училище. Днес искам да поздравя моите приятели и близки. Да посрещнем с аплодисменти нашата първа участничка тази вечер, Пламена Андонова от град Варна. Дождь, сняг и мрак.
Здрасти, аз се казвам Елени Кортезия. Ученичка съм от 3-ти клас. Искам да поздравя с моя песен мама и тати и всички моите приятелки. Всички знаем, че е интересно да си в интернет. Само щракаш ред по ред. Няма нужда от мечти, щом в него влезеш ти. Само че въпросът кой ли първи ще застане там, татко, мама или ти. Затова децата искат достъп за татковци и майки да е забранен. Интернет и Елени от село Пчелник. Казвам се Еже и съм ученичка в първи клас на основно училище Доктор Петър Берон, село Приселци. С групата Сладорани ще ви изпея песента Ало, ало, слънчице. Какво е нужно на децата, за да крият детските усмивки и мечти? Да ги има слънцето, земята и луната, с пясъкът, морето и цветята. Слънчев лъч с вяра и надежда, да целуне с любов нашата малка планета Земя. Посрещнете с аплодисменти Еже Заед и вокална група Сладорани от село Приселци.
Здравейте! Аз съм Мария Красимирова от град Долни Чифлик на 13 години. Обичам да пея, танцувам и свиря. С тази песен искам да поздравя моето семейство и приятели. Какво е сцената? Миг вълшебство под ярките прожектори в нощта. Една усмивка стоплива безброй сърца и може би магията на песента. Посрещнете с много аплодисменти Мария от град Долни Чифлик. Ние сме вокална група Пчеличките от село Пчелник с ръководител Диана Николова. Обичаме да пеем и да танцуваме. Искаме да поздравим нашите приятели и нашите семейства. Кой ли не обича да се забавлява? Най-вече обичат да се забавляват децата. Путин
да приготвят супер естетичен. Малко бъркани яйца и брашно отгоре. Ето това е тяхната рап рецепта. Песента рап рецепта ще изпълни децата от детска вокална група Пчелички от село Пчелник. Аз се казвам Рая от 4-ти клас. Уча в основно училище Доктор Петър Берон, село Преселци, и ще изпълня за вас песента "Планетата на децата". Всички искаме да сме шик, но най-красиви са малките момиченца с зелено на очичките и на бузките червено. А аз искам да поканя на сцената най-шикозното момиченце от село Преселци – Рая Петрова.
Ние сме вокална група Славечета от село Старо Оряхово с ръководител Диана Николова. Обичаме да пеем и да танцуваме и с тази песен искаме да поздравим всички наши приятели и семействата ни. Ех, че страшна ситуация, стана пълна обърквация. Щом забърти звълмолец, дрежника се скита и подлецът му с подлец ръфа до насита. А какво по-нататък ще се случи всички ние, ще научим от детска вокална група Славечета от село Старо Оряхово. Аз се казвам Доротея и съм град Долни Чифлик. Уча във вокална група Слънца с ръководител Диана Николова. Обичам да пея и да танцувам. Искам да поздравя моите приятели и моето семейство. Всяко момиче мечтае да стане певица, да пее непрестанно, всеки ден и час, да бъде звезда сред звездите и с песен да радва всички вас. За вас ще пее Доротея от град Долни Чифлик. Go na moto
Здравейте, ние сме вокална група Славея с ръководител госпожа Диана Николова. Обичаме да пеем и танцуваме и с тази песен искаме да поздравим нашите приятели и нашите семейства. Кой ли не обича лятото, с слънчеви ласки, с лазерни мечти, с трепетни срещи и тайни горещи, под ярки звезди. Ето за това прекрасно лято ще ни изпеят песен момичетата от вокална група Славея от село Старо Оряхово. Скъпи гости в тази зала, както и на вас, приятели на интернет пространство. Помена Антонова от град Варна. Елени Кортеси от село Пчелни. Едже Заид и вокална група Флозора